Роналдо срещу Меси. Истината, статистиката и безпристрастен резултат. Кой от тях е по-добър? Изиграни мачове. Роналдо има около 1330 изиграни двубоя към днешния дата. Меси има 1164. Роналдо има 976 гола. Лионел Меси има 919. Роналдо има около 260 асистенции, докато Меси има 420. Роналдо има гол плюс асистенция около 1230-1240 мача. Меси има 1341. Голове средно на матч. Роналдо има 0,73, докато Меси има 0,79. Голови участия на матч. Роналдо има 0,93, докато Меси има 1,15. Роналдо има 66 хет-трика, докато Меси има 61. Роналдо притежава 5 златни топки, докато Меси има цели 8. Абсолютен рекордьор. Меси има една световна титла, Роналдо все още няма. Меси има 2 спечелени Копа Америка, докато Роналдо има една европейска титла през 2016 година. Данните показват, че Роналдо има повече голове и повече изиграни мачове, докато Меси има значително повече асистенции, както и по-полезно действие в мачовете. Предимствата на Роналдо са повечето му голове, повечето изиграни мачове, повечето хет-трици и това, че се е доказал в повече топ първенства. Меси значително превъзхожда по асистенции, по повече голови участия, по-висока резултатност, повече златни топки и повече принос към отбора. Така че най-добър голмайстор Роналдо, най-добър плеймейкър Лионел Меси, най-ефективен футболист Лионел Меси. Така че, ако трябва да дадем финална оценка, Лионел Меси печели с 9,9 от 10, докато Роналдо има 9,8 от 10. Но това, разбира се, са чисти статически критерии. Все пак, всеки може да има лично предпочитание към този, който му е по-симпатичен. И двете футболни звезди са легенди и най-добрите в последните 15-20 години. Благодаря.